Представям днешните ни гости. Таня Троянова е координатор на проекта EasyNC към Италианската търговска камера в София, а Анселмо Капороси е президент на експертния съвет по структурни фондове и европейски програми към Италианската търговска камера в България. Много сложни визитки, но всъщност едно благородно начинание. Двамата сте тук, за да представите проекта "Стартиране на нови дейности за социални предприятия в Югоизточна Европа". Това е варварски европейски език, който винаги плаши зрителите. Да кажем в две думи за какво става дума. Il nostro progetto ha un obiettivo estremamente concreto, a parte le grandi parole. Ако оставим на страна многобройните думи, които наистина се използват, нашият проект има много конкретна задача и цел. La finalità è lo sviluppo sostenibile delle imprese sociali. Крайната цел, както се казва, разбира се, и от самото име на проекта, е развитието на социални предприятия в Югоизточна Европа. Le imprese sociali che sono costituite e sono promosse da soggetti svantaggiati. Социални предприятия, които са стартирани от хора в неравностойно положение. Che per riacquistare la propria dignità di esseri umani, които искат да възвърнат собственото достоинство на човешки същества, intendono intraprendere un'attività imprenditoriale di successo. Се решават да започнат една предприемаческа дейност, която да има успех. Il lavoro che stiamo facendo qui in Bulgaria con delle imprese sociali bulgare è la testimonianza che questo è possibile. И това, което ние правим в момента с всички социални предприемачи в България, е едно свидетелство, че това е възможно. Il nostro obiettivo è un obiettivo molto ambizioso. Нашата крайна цел наистина е много висока и много амбициозна. Non è finalizzato allo scambio di buone pratiche o prendere qualche buona pratica da altri paesi И в europei. никакъв случай ние не се стремим само да разменим някоя добра практика с останалите европейски партньори. Нека да изясним нещо, за да разберат нашите зрители за какво става дума. Казахте социални предприятия. Многократно в нашето предаване, което е социално предаване, малка история, е ставало дума за хора в неравностойно положение. Хора, които имат нужда от помощ. Обаче, вие кои визирате? Визирате само хора, които са, например, слепи или с някакви недъзи? Или визирате хора, които са малцинство в това общество, като, например, излязли от затвора, наркомани? Мисля, че госпожа Троянова може да изясни това. Разбира се, ако говорим за социално предприемачество, това е много обширно понятие и всъщност в България има специализирани предприятия, които са насочени само за хора с увреждания. А за социално предприемачество, което е по-европейски термин, се включват и всички тези хора в неравностойно положение, които вие изброихте. Хора болни от спин, бивши затворници, самотни майки и така нататък. Само че те ли са тези, които всъщност инициират това предприятие и го движат, или те са всъщност работещи в това социално предприятие? Възможно е и двата варианта. Може и те да инициират. Ние, разбира се, в срещите, които правим с социалните предприемачи, първо се опитваме да разберем кой има идеята да бъде социален предприемач, защото, както знаем, не всеки може да бъде предприемач. Искате да кажете, че това всъщност ще направи не програмите да са, примерно да се работи по нещо 2 години, след което парите да свършат и да няма такава програма, а да направите един устойчив бизнес. Да, устойчив бизнес, който да трае много дълго време. Това ли е целта? Точно така. Perché l'aspetto fondamentale è la sostenibilità dell'impresa. Да, точно така, и най-важното нещо е устойчивостта на едно предприятие. Може да минете на български, ако смятате, че няма да е рисковано да ни обясните правилно нещата. Вие говорите български, разбрахме току-що. Много важно е да направя нещо, може да се направи всеки ден. Защото финансова помощ мога да взема днес и може би утре не може повече. Така, какво е сега нещо много важно за социално предприятие? Социално предприятие трябва да взема нещо конкретно, мога да работя на пазар. Трябва да има възможност да работя на пазар. Тези е много на пазарен нещо... принцип, т.е. По принцип, да. Окей. Ora in italiano perché è un po' più difficile. Извинете много. Ще мина на италиански, защото наистина искам да обясня по-добре за какво става въпрос.
Le risorse finanziarie sono importantissime per iniziare una Сигурно nuova финансовите attività. инструменти са от изключително важно значение, за да се стартира една дейност. Ma la nostra innovazione nel nostro progetto è quella Но di trasferire, най-инновативното нещо в нашия проект е това да пренесем di mettere nella condizione и да l'impresa поставим sociale в такова положение социалните предприемачи, di non andare in giro a chiedere carità, да не ходят от врата на врата и да искат помощ и финансова подкрепа, ma di essere in condizione da sola, con le proprie forze, но да бъдат в състояние сами di sviluppare un business, да развият един истински реален бизнес, di saperlo gestire e saperlo да sviluppare. могат да го управляват и да успяват да го развиват. Quindi Законодателната среда в България е благоприятна ли за такъв тип социално предприемачество или трябва нещо да се промени? in qualsiasi tipo di settore Във всеки един сектор non c'è un settore specifico. Няма един специфичен сектор. Искам да кажа само да допълна нещо, че в България няма закон, който да каже и да изрази точно ясно какво е социално предприятие. Има ли такава дефиниция законодателна въобще или не? В момента се работи по това и може би до 1-2 години ще имаме и закон. Но най-важното нещо е точно дали трябва да има такъв закон, защото, както ви казах преди това, в България се разделят на специализирани предприятия, социални предприятия. Просто в момента наистина темата е много неясна. Добре, но ако сега наши зрители гледат и това ги заинтересува, какво могат да направят? Къде да намерят повече информация? Ами да, могат да намерят повече информация на нашия уебсайт и ние постоянно правим семинари и workshop, където се срещаме с хората, които искат да развиват социално предприемачество. И най-важното нещо, което бих искала да кажа по този проект, е, че крайната цел е да обединим различни играчи. Това са голями компании, социални предприятия, фондации и банки, които могат да подсигурят достатъчно достъпни финансови инструменти за стартиране на едно такова социално предприятие. Сайт или адрес, на който да ви намерят? Италианска търговска камера в България. Там ще намерите необходимата информация, ако това, което чухте, ви заинтригува. Много ви благодаря за гостуването. Заключителни думи в навечерието на Коледа сме вашите пожелания и очаквания за 2014. За 2016. Законът ще бъде готов след 2 години и 3. Аз вече там съм. След като колко години сме в Европейския съюз? От и 7, значи станаха 6. 6. Значи на 9-та година ще имаме закон, който е промисъл не Божия, а промисъл европейска и разумна човешка. Това е отчаиващо, но все пак трябва да вярваме в светлината и напоследък моя призив е към всички и към себе си. Да бъдем слуги на светлината и никога слуги на мрак. Добър финал, господин Кенаров. Моят призив е да се страхуваме по-малко. Това е пожеланието ми за 2014. И това е хубаво пожелание. Звучи вдъхновяващо. Това бе коледният брой на Малки истории. Знайно е, че по Коледа стават чудеса. В Малки истории цяла година се опитахме да направим малки чудеса за героите ни и понякога успявахме. Бъдете с нас и в празничния брой на Малки истории, когато ще потвърдим с видео, че Дон Кихот е жив и днес. Понякога е лекар, който обикаля селата с колело, друг път баща на 7 деца или пък талантлив фалшификатор на банкноти. Оказва се, че Дон Кихот може да е един човек, който се опита всяка своя стотинка да възкреси убита фабрика на слънцето. Специални наши гости ще бъдат актьорът Атанас Атанасов и журналистката Нина Александрова. До следващата събота.